О, не. Има разлика. И разликата е, че на ръкописната хартиена бюлетина може някой особено доброжелателен индивид от селендурски происход да допише нещо, с което да валидира невалидна бюлетина в полза на Байцено или да инвалидира валидна бюлетина против някой свой опонент. И о чудо! Резултата е на лице. Половин милион невалидни бюлетини. Цяла Европа не се смее. Половин милион, това е всеки пети глас. Всеки пети глас е за кофата. И изведнъж гледаш как партии, които не се справят добре на кметските избори, се справят блестящо за общински съвет. И най-малното е, че тези изборджиите са особено прости и това са го правили цял живот на всички избори. Но слава богу, сега вече има камери. Обаче те продължават да са все толкова прости и го правят и пред камерите. Не знам какво си мислят даже неандерталци нафталинени. Ами логично е хората да излезат по площадите против статуквото. И като казвам статукво, не визирам ГЕРБ, БСП, ДПС или там който и да е друг. Визирам всички чичковци, лелички от гардероба, с грозни обувки, сако с 9 поколения бълхи, а отгоре яки, с което са били на прасе. Неподстригани, брадати с брадавици, кофти грим, ярко-розово червило, дрехи за Мегдан. Кехаи тръгнали да правят избори. Затова ти, който имаш подиум под краката си, гледате камери и говориш на хората, следващия път преди да излезеш от вас се погледни в огледалото и виж как изглеждаш. После се върни обратно и се приведи в благоприличен вид за епохата, в която живееш. И когато постигнеш тази сложна цел, обърни се и излез през входната врата. Защото ти представляваш институция, от теб се очаква да си пример и да вдъхваш доверие на хората. Едно време, като са вдигали въстание, Бенковски е изглеждал като цар на кон. А ти даже не се доближаваш до кон на цар. И стоптанисали им са някакви мумии да говорят за кодове и да лъжат хората. Защото си мислят, че хората са по-прости от тях. Не, хората не са по-прости от тях. И затова ги правя тия видеа, защото това все още го вярвам. Гласувайте по съвест и след като машинката ти пусне хартиена печатна бюлетинка, отвори си я, виж дали съвпада с това, което си натиснал, сгъни си го надей и си го пусни в урната. И ти гарантирам, че source кода няма да промени какво пише на нея.